Детските ни кошмари винаги крият сигнали на подсъзнанието, които то иска да ни предаде. Остани до края на видеото, за да разбереш техните интерпретации. Знаеш ли, че кошмарите разкриват най-големите истини за нас? Като деца ние просто сме се плашили, вместо да си позволим да ги разбираме. И тук искам да ти разкажа две мои истории, които в продължение на години не ми даваха спокойствие. А те всъщност са крещели нещо много по-дълбоко. Първият сън, който постоянно се повтаряше, започваше от едно и също място. Входът на баба ми. Търся апартамента й, но него просто го няма. Отварям врата след врата, влизам в стаи, които не съществуват, обикалям като в лабиринт и от входа нямаше изход. Там нямаше никой, аз винаги бях абсолютно сама и единственото, което се чуваше, беше ехтенето на стъпките по стълбите. И точно когато отчаянието ме поглъщаше в съня ми, майка ми винаги се появяваше от някъде и ми казваше: вече май е време да се събудиш. Години след това аз осъзнавам, че това всъщност е бил символ на изгубена вътрешна опора. Дете, което е търсило сигурност и чувство за принадлежност, но те просто са липсвали. Защото аз сама не съм разбирала собствените си чувства. Затова апартамента не е съществувал, затова съм се лутала и не съм намирала изход от входа. А майка ми се е появявала, защото психиката сама ме е връщала обратно в реалността. Защото когато сънуваме нещо и емоцията стане прекалено силна, поради причината, че тялото го изживява физически по същия начин, както би го изживяло в реалността, ти просто се събуждаш. Вторият сън е още по-дълбок. Стоя на брега на огромно студено езеро. Отново майка ми е в съня. Тя е облечена в бяла дълга нощница. Тръгва към водата. И аз си викам, крещя, никой не ме чува, никой не се обръща, тя продължава напред, върви супер бавно и навлиза към дълбините на езерото. При което аз ставам, започвам да тичам към езерото, за да я извадя, но тя вече е влезнала прекалено навътре и гмуркайки се, там няма нищо. И аз виждам размазан. Единствено и само чувство за загуба. Години след това, когато започнах да работя сериозно със себе си, за да мога да пусна всички тези травми от детството, се оказа, че това е било символ на страх от изоставяне. А водата е била моите собствени емоции. И майка ми, която се е разтваряла в тях. Защото тя изчезва, аз не съм имала силата да я върна обратно в съня ми. И всичко това се е повтаряло, защото аз не съм била развила умението да разбирам собствените си емоции. И тук идва моят въпрос към теб. Имал ли си като дете кошмари, които са се повтаряли постоянно? Ако да, сподели ми долу в коментарите, аз ще ти кажа каква е била интерпретацията на твоето подсъзнание. Или ако не си го пуснал, каква все още е тя. Ако това съдържание ти харесва, можеш да харесаш видеото, да го споделиш с приятел, който има нужда да чуе това и ме последва и за още.